почти не ги е имало. Сами можете да проверите скорошния ръст на земетресенията. Много от участниците в проекта Създателно общество също споделят с други как може да се направи това. Ето един такъв пример, който бихме искали да споделим с вас. Това, което ще видите сега, ще можете да препроверите отново и да се уверите сами. След земетресенията, които бяха тази година, реших сам да направя свое малко разследване. Какво се случва с планетата? Защото, знаете ли, някои казват, че тези земетресения ги е имало и преди. И това е нормално. А някои казват, че това не е нормално и техният брой и сила нарастват силно. И аз разбирам, че много по-лесно е да повярваш, че това е нормално. Но все пак е най-добре да знаеш какво се случва. Отидох на уебсайт USGS. Това е геоложката служба на САЩ. Те събират данни от сеизмични събития от цял свят. Тук можете да изтеглите списък на всички силни земетресения през последния век. За да ги изтеглите, трябва да последвате този линк към каталога на земетресенията. Тук задайте параметрите за изтегляне. Минималният магнитуд е 6 бала от 1938 година. След това посочваме параметъра, наречен значимост. Това е комбинация от магнитуда, колко силно е усетено земетресението и какви икономически щети е причинило. Посочваме 1000 тук. Това включва оранжеви и червени нива на опасност. Формат за запаметяване CSV и изтегляме. Графиката може да бъде начертана дори и в Excel. Аз я начертах с помощта на Python. Виждате ли силния скок в ръста на земетресенията с магнитуд 6 и по-висок след 2000-та? И това въпреки факта, че броят на новите градове по света не се е увеличил значително през последните 20 години. Така че не може да се каже, че щетите са свързани с пренаселването на хората по планетата. Тъй земетресения с магнитуд 6 по цялата планета се регистрират още от 80-те години. И тук вече се убедих в това със собствените си очи. Да, преди също имало силни земетресения, но не в такова количество. Същата е картината и с графиките на дълбоко фокусните земетресения и други катаклизми. Това не е нормално. Графиките, които виждате, не са само стрелки и линии. За тях стои човешки живот. Сега ще чуете няколко истории на оцелели от земетресения хора. Със сигурност още много и стряскащи, фрапиращи истории може да се види от това, което на конференцията тази неделя се състоява в световен мащаб, но с опита да бъде интересен и оригинален и с напомняне за това червено сияние, че то също е знак за нещо, което се случва на тази планета и е повод да започне разговора с гостите Ирина Тодорова и Геро Петров, доброволци от Създателно общество. Здравейте! Здравейте! Тъй като това е нещо, което и ние в България видяхме, не можахме да пипнем, но се чудехме какво е, докато, слава Богу, природата и съдбата все още ни спасяват от крайните катаклизми. Да тръгнем от това явление. Следствие на нещо ли е, знак или предупреждение за нещо ли е и как е свързано с това, което грози планетата и ни се случва непрекъснато. Земетресения, наводнения, вулкани и страхотни изригвания, пожари и неща, които плашат живота на Земята. Здравейте отново. Се опитам да обясня на зрителите за червеното сияние. Първо ще разкажа, че на нас са неизвестни и по-често сме виждали полярното зелено сияние, както синьо, така и бяло. Те се появяват на надморска височина близо 100 км, а червеното сияние сме свикнали да го виждаме над 200 км. Ама то не е ли за първи път такова нещо? Поне... В Европа е за първи път. На нашите ширини, да. На нашите ширини за първи път. Но в принцип учените наблюдават, че ако се появи, то се появява над 200 км и това са силни магнитни бури. Това, което плашат нашите учени, че в момента това магнитно сияние се появява на под 90 км, което показва окаяното състояние на магнитното поле. И искам да се опитам малко по-обширно, за да могат зрителите да разберат как това влияе глобално на конкретно климата. сиянието или всичките процеси? Всъщност, какво означава червеното сияние? Червеното сияние е слънчевия вятър, който е зареден с частици, в зависимост от това колко са заредени частиците, в зависимост от това дали ще е червено, зелено, бяло или там каквото и да е сияние. Когато слънчевия вятър, заредените частици на слънчевия вятър са срещнат с заредените частици атома на кислорода и азота, то при тяхното взаимодействие се появяват тези червени стълби. Тези червени стълби са магнитните силови линии на нашето магнитно поле. Първо искам малко да отворя... Не дейте, няма смисъл, няма да ни остане време за
големите опасности, които грозят света. Това е ясно, че не може да ни повлияе крайно на живота и на сигурността. Тези магнитни сияния на вас са ви много познати като на Бермудския триъгълник, как от време на време се появяват. Това, което нас напритеснява, че почват да се появяват не само на Бермудския триъгълник, а почват да се появяват и в Европа. И Тоест изчезват хора, кораби... Все още не са почнали да изчезват, но все повече ще почнат да се появяват червените сияния. Това означава, че магнитното поле отслабва. Това исках да поясня защо се случва това нещо. Добре, това е ясно, обаче е много рядко явление. Дайте за тези, които непрекъснато ни заливат като информация от съседни страни, от съседни континенти и неща, които ако се случат в България, как сме и неподготвени, могат да са фатални. Да започнем с наводненията. От 1970 до 1979 година, за 9 години, е имало примерно 260 хиляди наводнения. А за последните 9 години, сега до 23 година, без тя да е завършила, тези наводнения са вече над 1500. Можете да си представите, че имаме над 6 пъти увеличаване на наводненията. Само трябва да направят правилника за летене във въздуха. На тези наводнения са много по-големи, в резултат на което може сграда, която е на един етаж, много бързо, за няколко часа да бъде наводнена. Това преди не е било с такава скорост. Това го видяхме. Добре, как това не е ли парадоксално на фона на проблемите с глобалното затопляне и тоталното засушаване? Показаха по Германия и Франция огромни реки, Сена и коя беше и Рейн, тотално пък пресъхнали. Как така? Пак си го планира, няма лошо. Ти извинявай, обаче, ако виж къс свят на чака, ако успеем да се обединим, на никой няма да му е да умирачка. Разбираш, всички, които в момента са в най-умрялата депресия, най-такова, всички ще скочат на крака и ще почнат да обикалят. Кръвно крака и той да ти гледа само крака. Той трябва да погледне цялостно. По същия начин, за да разберем защо се случват едни или други катаклизми, ние трябва да погледнем на планетата цялостно. Аз затова исках да обясня. Набързо, ако може. Понеже сме... Нямаме много време и се пресявам, че ще обясняваме нещо, което не е чак толкова ключово. Мисля, че ще го направя много сбито. Океана е спрял да изпълнява своите функции, оттам се дестабилизира ядрото. Ядрото, понеже е дестабилизирано, магнитното поле отслабва. В миналата среща на участници от създателно общество, те споделиха, че имат цикъл на 12 и 24 хиляди години. Тези всъщност червени сияния показват, че през тези червени стълбове влиза тази слънчева енергия и дава добавъчна енергия на ядрото на Земята, което на свой ред трябва да избие някъде тази енергия. Понеже океана не работи, който трябва да охлажда ядрото, то тази енергия почва да избива в вид на земетресения, наводнения, понеже вие сами казахте, че самите реки се изпаряват, те отиват към тая нагорещена магма и се появява изпарение и оттам идват големите валежи, многото земетресения, урагани и така нататък. Това следствие на човешка намеса и дейност ли е или неизбежен природен феномен? Значи,